Светът се променя. Ден след ден климатът се променя. Начинът ни на живот се променя. Земеделските производители усещат тези промени пряко, заедно с земята, техния най-ценен ресурс. Те са изправени пред множество предизвикателства. Да изхранят човечеството, да се грижат за планетата, да осигурят прехрана за своите семейства. Ако вярвате, че предлагането на семена за пълен сеитбооборот е въпрос на отговорност, ако смятате, че устойчивостта на растенията към биотичен и абиотичен стрес е ключова за високите добиви, ако вярвате, че фуражната и протеинова автономност е в основата на продуктивното животновъдство, ако виждате в покривните култури не просто култури, а инструмент за здрави почви и устойчиво земеделие, ако сте убедени, че създаването на стойност изисква тясно партньорство между земеделие и индустрия, тогава и вие вярвате, че семената и експертите, които ги създават, са неразривно свързани в отговора на предизвикателствата на утрешния ден. Търсите решение. Потърсете РАКТ.